Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в Хисарския парк Момина сълза. Радвам се да ви съобщя първо аз новината. Разбира се и директора на археологическия музей, доцент доктор Митко Маджаров, че имаме нови разкрития през новия археологически сезон в римския термален комплекс, който е най-голям на Балканите и неговите разкопки са започнали през 1935 година. 35-та година, но това, което ние в момента разкопаваме от 93-та година. Нека само първо на мен да ми дадете правото да обявя новината, която радва, разбира се, всички хисарчани. Тук са открити два нови големи термални басейна, ползвани от древните римляни. Сега ви давам думата. Първо искам с огромно удоволствие да отбележа, че тази година ние правим 25 години проучване на римските терми в античния град Диоклетинополис или днешния град Хисаря. Тази година имаме нови разкрития и то доста така големи разкрития. Буквално от преди дни, да кажем. Може да се каже преди няколко дни и това, което искам да отбележа, че открихме два нови басейна, облицовани с мрамор, които са били пълни с минерална вода. И те обогатяват термалния комплекс или общо до сега сме открили 6 басейна, които са били ползвани в термите на античния град и са били съответно ползвани от всички гости и тогавашни туристи и хора, които са посещавали минералните извори. Тоест още тогава, в втори век от новата ера, този комплекс се е ползвал за спа процедури. Така ли да разбирам? Може да се каже, че по мащабите, които ние сме разкрили до сега, по обема като територия, като площ, като помещение, като запазеност, термите, които се намират на територията на днешния римски терми, които се намират на територията на град Хисаря, са едни от най-големите в балканските римски провинции. И тук вече имаме епиграфски данни за това, че са идвали хора от различни краища на тези провинции да се ликуват и са посвещавали, съответно, слагали се дарове, посветителни надписи на трите нимфи. Оброчна плоча, която вие намерихте миналото лято. Да, имаме вече две много добре запазени оброчни плочки. Една лъвска глава мраморна, която също се е намирала, била е монтирана на някои от чешмите тук. И те датират именно термите, дават основание да се датират термите от средата на втори век. Наред с това е и нумизматичният материал, който сме открили в каналите на термите. Нека пак да обясним на нашите зрители. На мен ми прави впечатление, че изключително добре е запазен мрамора в новооткритите басейни. Какво още сте намерили? Вие сте намерили и канализацията, съоръжението, по което е минавала минералната вода. Това, което е уникалното за термите, които ние разкриваме, е, че те са действащи в буквалния смисъл. Т.е. действа си водопроводната система, действат си басейните, действат си сифоните, през които е минала минералната вода, действа си и канализацията. И в термите, в басейна, който ние сега открихме, той се намира зад мен, ние сме открили два сифона точно, където се е изтичала минералната вода. Открихме продължението на канализацията и тя е водила в съседният басейн, който е новия басейн всъщност открит в северното помещение и оттам вече водата е идвала от минералният извор и по цялата комуникационна система се е изливала в канализацията. Нека да се пренесем при император Диоклетиан, когато тук е завладял града. Какво се е случвало? Те са поробили траките, които са построили този термален комплекс? Сега, не е точно така, но историята е следната. Значи, през 1946 година от нашата ера, след като Тракия е превърната в римска провинция, вече тук идват римляните. До тогава около минералните извори е съществувало тракийско селище, което е документирано, което е исторически и археологически доказано. Интерес преди няколко години, 2 години, представлява един новопрочетен надпис, който произхожда от Хисаря, който казва, че той е на латински език и в него се казва, че селището около минералните извори е било
обявено за императорско владение със собствени граници в провинция Тракия. Това става през 135-136 година по времето на император Хадриан. След което и тогава вече започва строителство на термите, които тогава са изпълнявали и функцията на светилище. Тогава, през така наречения първи строителен период, в който ние си намираме, термите са представлявали две помещения с два басейна вече, установени са като категоричен начин. Втория басейн е първа тук до няколко дни, предполагам, че ще го разкрием. И след много кратък период от време, през втората половина на втори век, те се разширяват в източна посока и се построяват нови три помещения, един калдариум, два типидариума, в които са били извършвани абсолютно всички видове сухи и мокри процедури, водни процедури става въпрос за лечение. Имам предвид сухи масажи с благовонни масла, с различни аромати, парфюми и водни процедури в трите басейна, вече 5 басейна, 6 басейна всъщност, които ние откриваме. Това вече обаче става по времето на коронясването на Диоклециан. Не, Диоклециан още не е роден. Значи, след като това нещо става през втори век, края към втори век. И това нещо продължава до идването на император Диоклециан към края на трети век. Тогава вече градът получава статут на град и от император... на голям град, нали? Да, на голям град. Вече императорското владение придобива именно става град с градска управа и термите се разширяват в западна посока. Построява се още един комплекс, който влиза заедно с тези терми и тогава вече в застроена вид, краен вариант, термите са имали застроена площ около 3 и над 3 декара площ. Можем ли обаче да кажем, че тези терми са били ползвани от император Диоклециан и от аристократичното общество и не са били достъпни до обикновените римляни? Значи, както днес, така и в миналото, функцията на града е била лечение и всички не е нещо ново, че хората са идвали тук заради минералната вода и се лекували. Естествено, както сега, минералната вода се ползва и от по-бедни, и от по-богати. Тогава било същото нещо, само че вече в един малко по-изискан стил, като изискан стил за тогавашното общество. И в този вид, след като виждаме, че това всичко е било облицовано с мрамор, защото ние навсякъде имаме мраморни перевази, мраморна подова настилка на басейните, стените са били облицовани с мрамор. Всичко абсолютно е блестяло. Тук е царял действително един лукс и тогавашното, естествено, че все пак идвали са тези, които са имали и възможност, защото това нещо тези спа комплекси, антични бих казал, се посещават от хора, които са имали възможност да дойдат до тук, а водата си е изпълнявала своите лечебни функции. И тук е имало и персонал, който е лекувал. Имало е лекари, знахари, имаме също данни за медицински инструменти, които са откривани тук. Така че, освен балнеолечението с вода, имало и суха лечебна терапия. Освен пиенето на минерална вода, се извършва и такава терапия с водни процедури. Не случайно има и различни видове басейни, които са с различна температура. По-хладки, по-топли, по-горещи и вече в зависимост от това от какво лечение имало нужда. Да, какво е било предписвано. Нашата камера засне и втория басейн, върху който още работите. След него няма друг термален басейн, нали така? Това е крайният северен зид на комплекс. Това, което ни изненада, че там действително се откри басейн. Това не го очаквахме, защото все пак в една такава постройка считахме, че 2 калдариума са напълно достатъчни, но се оказва, че тук излизаме от канона на римските терми и влизаме в, така да се каже, плановата схема на един балнеолечебен комплекс, огромен балнеолечебен комплекс, който е имал функция основно за лечение, балнеолечение. И в
Другото помещение, характерното, което е, че стъпалата са от огромни каменни блокове. И също мраморния, за разлика от тези басейни, които са с тухли. Там с огромни каменни блокове. Открихме ревизионната шахта на единия басейн, която на басейна, който е в това помещение, тепърва ще се разкрие до дъно. И целта е да може, тъй като постоянно блика вода, тя е и минерална и подпочвени води, целта ни е да можем тази вода да я въведем в старата си антична канализация, за да може да се отвежда и съответно това представлява и атракция. По-голямата, огромна атракция, докато снимаме тук, виждам колко много хора посещават и се дивят на този автентичен комплекс на открито. По-голямата част от този огромен спа комплекс древен е вече консервиран от вас. Сега предполагам предстои консервация на това, което сте открили. През 2014 и 2015 година община Хисаря спечели проект и за туристическите атракции. Това, което се направи, действително е огромно постижение и ние се стараем да го поддържаме. И сега предстои вече втория етап от този проект, така да се каже, европейски проект, който общината ще разработи. Този обект ще бъде включен в именно консервацията и реставрацията на този така интересен обект, който вече добива популярност и се посещава все повече и повече туристи, които посещават нашия град. Целта ни е през тази година максимално да разкрием термалния комплекс, за да може до година, когато Пловдив е европейска столица на културата през 2019 година, да посрещаме и ние гости, които ще дойдат в Пловдив, да се любуват на това, което ще видят в Хисаря, което е уникално и никъде другаде не може да се види. И тук аз искам да отбележа задължително, че всичкото това става тази година с средствата отпуснати от Министерството на културата, за което аз лично благодаря.